Реденето на новото служебно правителство. Ще има ли изненади от Горица Кожарева? Питаме сега политологът Атанас Радев и колегата журналист и анализатор Ружа Райчева. Здравейте и на двама ви. Здравейте. Сега, от какво се ръководи Горица Кожарева в избора си на това кои министри да останат на постовете си и кои да бъдат сменени? Става ли ви ясно от това, което виждаме до момента и от разговорите, които се водят? Всъщност не знаем какви разговори се водят. Госпожо Райчева, с вас да започнем. Всичко е много неясно. Има голямо медийно затъмнение, но според мен то е целенасочено, тъй като до момента много се започна да се спекулира с това кой ще е служебен министър. Някои политически сили го превърнаха в свой фокус в момента и потенциален фокус на предизборната си кампания. И си мисля, че заради това Димитър Главчев се дръпна назад, тъй като той започна да обира всички тези негативи, да излиза като отговорен за негативите на цялото правителство, което започна да добива твърде политически измерения. В крайна сметка служебното правителство е служебно. Но и президента каза, че служебното правителство на Димитър Главчев, че там има употреба на властта, на служебната власт. Действително то започна така да става и мисля, че проблема наистина е в МВР. Има игра между партиите и този министър и сякаш той има определени протекции от някои политически сили. Защо МВР винаги е в фокуса на напрежението точно преди изборите и сега, ако се смени Калин Стоянов, ще се промени ли нещо, Усмин Радев? Ами да ви кажа честно, дайте да погледнем строителите на съвременна България и назад във времето, така от по-колоритните ни историци след освобождението и министъра на вътрешните работи винаги е една от най-важните фигури, нали, да се спомним и при... Не ние да се спомним, но съответно да си припомним историята и кабинетите на Стефан Стамболов и кои хора са били вътрешни министри. Не знам каква е тая фиксация, нали, към вътрешния министър, имайки се предвид, че нали, има съществена роля при организирането на изборите, но по-важният въпрос, който се повдига, защото и от вчера в медийното пространство се тръби, какви са приоритетите на служебния кабинет? Ама какво ще направи Горица Гранчарова, Кожарева? Еми, какво да направи? Тя трябва да организира едни избори. Нали, това е основната функция на служебния кабинет. Това е основната функция и фокуса в момента да се вкарва върху това, ама кои ще и бъдат министрите и така нататък. Извинявайте, обаче те няма да се научат първо къде им е кабинета, на кой етаж е и къде са мислите кабинетите ли, защото, на заместник министрите. Защото и ваши колеги-анализатори казват всъщност, че този служебен кабинет може да се наложи да управлява много по-дълго, отколкото си представяме. Ами в крайна сметка това е формулата и това са конституционните промени, които, както се казва, си надробиха политическите партии. Това, което беше до момента, че президента се появява със собствения си авторитет и гарантира за конкретни министри и управлението на страната за някакъв период от време, в момента ние не виждаме това. Тук няма никаква политическа ясна отговорност. Кой управлява страната с конкретния служебен премиер? Защото госпожа Гранчарова каква политическа отговорност ще носи за кабинета? Тя ще подлежи на парламентарен политически контрол. Опит, това, че няма политически опит, може ли да повлияе тук? И ще повлияе ли? Не знам колко да повлияе, като тя е служебен премиер. Тя трябва да води глава на изпълнителната власт в този период и тя трябва да движи конкретни теми. Има план за възстановяване, трябва да се работи по бюджета, трябва да се направят избори. Няма кой знае каква съществена политическа логика тук и не знам защо толкова много им привнасяме сега, защото и господин Главчев го видяхме като след промените в Конституцията, видяхме, че този служебен кабинет се подчинява на доминацията на политическите партии. Това е в момента и някак си дори изпадаме в теория на конспирациите. Тук нямаме обаче някаква принадлежност или поне не знаем за такава на Горица Кожарева към партия, към определена партия. Твърди се, че има покрай съпруга и се правят всякакви инсинуации. Според мен този фокус върху служебното правителство, за което говори господин Радев, е, че просто те нямат за какво да се захванат. Те бездействат в парламента, въпреки че имат страшно много важни теми. Бездействат в смисъла на говорене. Аз не казвам, че не приемат закони, но влошила се ужасно риториката и отношенията и самия начин на правене на политика и поставяне на цели, поставяне на врагове. Някои партии воюват с институциите.
Воюваше се до сега с президента, воюваше се с Радев. Сега тази битка като че ли не може да се изиграе от ППДБ до такава степен. Те са воюващите с президента. Доскоро и ГЕРБ бяха, но там Бойко Борисов и Радев стоплиха отношенията. Но ППДБ вече нямат аргументи. Точно така. Те се воюват сега с вътрешния министър. Те воюват по-скоро, точно, да. Защото те нямат с кого да воюват в парламента повече. Те се навоюваха в парламента, сега войната им излиза в институциите. Но всичко това изглежда като дайте да сложим нашия човек. И действително служебното правителство започва да изглежда все по-малко служебно, а политическо. И тези кадри, тези експерти, винаги за тях човек ще прозира нещо, защото реално там в момента се случва изпълнителната власт и политиците търсят реализация в Министерски съвет. А иска ли на всяка цена Калин Стоянов да остане и в този служебен кабинет? Защото, защото той, това за което заговори, цитирам сега негови думи, казва, че има брутален натиск върху служебният премиер за неговата смяна. Видяхте и протест в подкрепата на вътрешният министър. А от кого се упражнява този натиск върху служебния премиер? Ние това също питаме. От нали, кого, откъде идва този натиск? Тогава, ето сега да повдигне съществения въпрос, който се движеше, когато управляваха служебните кабинети на господин Радев. Търсеше се въпроса за отговорността. По какъв начин парламента може да потърси отговорност за конкретни решения на служебния кабинет? И това, което се случва в момента, за мен изцяло член 99, тук така видните ни конституционалисти ще казват, той е малкият политолог, много ги разбира нещата, но според мен би следвало член 99 наистина да се бутне в тази си част, да може съответно да бъде премахнат служебния кабинет и правителствата в оставка да си остават и да управляват. Защото ако направим идея, нали, препратка към 45-то Народно събрание, когато господин Борисов беше в оставка в новоизбраното Народно събрание, и Има такъв народ тогава, и БСП, и Демократична България, и Майя Манолова, щяха да направят кабинет, който да свали кабинета тогава на Бойко Борисов и да има редовен кабинет и той щеше да си продължи да управлява в оставка, което е практика в цяла Европа. А ние тук имаме фиксация върху служебните кабинети, които не носят отговорност. Никой не знае какво се случва там. Отговорността не е ли на служебния премиер в случая, когато вече имаме промени в Конституцията и президентът Румен Радев не носи тази отговорност? Разумно ли е, ако наистина отговорността е на служебния премиер, този списък да се ограничава до такъв брой хора? Тук просто стигаме до безумието на тези конституционни промени, по-скоро на частта, която остана от тях, защото смислената част беше отменена. Целта на конституционните промени беше да се започне съдебната реформа. И тя наистина беше започната. Всичко това е заметено под килима, че даже се е върнало две стъпки назад. За сметка на това имаме това безумие, това ограничение на списъка, от който Радев ще избира, защото те го превърнаха в опонент. И те си представиха, че така, говоря за ППДБ, с подкрепата на ГЕРБ и ДПС, които си представиха, че ще запълнат тези позиции с хората, именно привиждайки тази нова роля на служебния кабинет, която просто изплува поради неспособността да съставят редовно правителство. Коментирахме и с ваши колеги тук в студиото, дали по някакъв начин се компрометират тези институции, от които председатели и шефове трябва да избира президентът, защото ще се избира с така с мотива и с разбирането, че това може да е следващият служебен премиер на някоя от тези институции. Тук е логиката, нали, подхождайки в тази ситуация, имаме парламентарна криза. Очевидно парламента не може да произведе собствено мнозинство и президентът се обръща към така лица, които са избрани с конкретно мнозинство на парламента и служебният министър-председател се използва и с някакво доверие от страна и на Народното събрание, което няма нищо лошо, но обаче се оказваме в ситуация, в която хем не можем да управляваме и да се конституира мнозинство, което да управлява, и хем пък не можем и служебния кабинет да произведе нещо. И в тази ситуация за мен е безумно, защото виждаме, че дори парламента не може да упражнява адекватен контрол. Аз не съм противник на парламентарната република, нали, защото има и така колеги, които упорито твърдят и работят в тая посока, нали, да тръбят по студията за това колко е провален парламентаризма и така нататък. Напротив, трябва да малко да се подбутнат и политическите партии да вземат да се реформират малко, че оттам се корени съществения проблем. А запазването обаче, ако Горица Кожарева реши да запази по-голямата част от служебния кабинет на Димитър Главчев, тогава това какъв знак ще бъде? Тоест, ако видим само единични смени, да кажем смяната на вътрешният министър, за външния министър вече се заговори, че това ще бъде Иван Кондов, министъра на финансите Людмила Петкова също остава. Тук става въпрос и за приемственост на политика. Все пак това
хората пак привиждат точно огромната политическа роля на министъра. Министъра всъщност е човек, който движи администрацията на нещо много голямо и важно, което е всяко едно министерство. И е доста трудно да влезеш в тази схема за два месеца и да я свършиш както трябва. Затова аз мисля, че не е лошо някои от хората да си запазят позициите. Не виждам в това политически акт. По-скоро наистина тук е проблема в интерпретирането на мача, така да се каже, от участниците в него. От партиите, визирате, именно, да. Именно, мисля, че прекалено се изкриви този диалог. Затова и Главчев се дръпна. Надявам се, тъй като госпожа Кожарова е дама и това някак си убира лошото отношение. Виждахме да го към Мария напрежението. Габриел. Да, Мария Габриел беше много умекотяващ фактор. Това правят жените. Ама там не се стигна и до ротацията. Тя не успя да стане. Тя беше кошмарно премьер, използвана, да. Смятам аз, от ГЕРБ. Със своя авторитет и своите много големи връзки. Но това е тотално друга тема. Госпожа Кожарева ми се вижда, че се опитва да върне служебното правителство в ролята, в която то би трябвало да е. Но действително, избора и дали ще запази Калин Стоянов, ще я решаваш. Той вече заложена е тази бомба от ППДБ. Фокусът е твърде голям върху Калин Стоянов. Да, точно затова ви питам дали по някакъв начин ще има влияние избора на служебния кабинет, запазването на състава или неговата по-сериозна промяна върху политическата кампания, която вече е в ход. Трябва да бъдем точни, ние за първи път ще видим преход, между другото, от един служебен кабинет към друг. Защото назад и Стефан Янев 1 и 2 имаше, мисля, промяна на министри Асен Василев и Кирил Петков, когато напуснаха. После, по време на Гълъб Донев, мисля, че беше пак на вътрешния министр, външния министр, го пратихме в НАТО. И има такива, съответно, корекции, но нямахме радикална промяна, нали, на главата на изпълнителната власт, на служебния премиер. Да. И сега е много странно това, което, може би, в катедра политология ще говорим много повече, по какъв начин се прави прехода от един служебен кабинет към друг, не към редовен. Нали, след тези промени отново стартираме процедура, което за мен е назад, нали, когато управляваше президента, имаше много по-сериозна роля при служебния кабинет, някакси се пазеше тази приемственост, нали, на министри и така нататък. И за мен ключово единствено бих казал, че много по-важно е служебният министър на финансите да продължи, защото е започната вече бюджетната процедура за 24. За него знаем вече, че продължава. Така че да не си правим експерименти поне с това. И на фона на тези разговори, които сега вървят и Горица Кожарева провежда с бъдещите министри, има ли индикации да има разговори между партиите за следващият кабинет? Защото всички казват, това трябва да са последните избори, на които отиваме, последните предсрочни избори, на които отиваме. И трябва да имаме кабинет в 51-то Народно събрание. Ако обаче видим и по-ниска избирателна активност, задачата ще бъде в пъти по-сложна. Не мисля, че си говорят особено в момента формациите. В парламента е доста умряло, така да кажа. Като особено съдя по поведението на Борисов и Пеевски. Все пак те са най-големи индикатори за големите движения в парламента. Малките, по-малките са по-шумни, както винаги, и те като цяло и добиха малко повече сила в този парламент. Всъщност визирам ИТАНА и Възраждане, БСП не бих казала, защото вътрешно такът някакви доста тежки процеси при тях. ИТАНА станаха много консенсусни, видяхте и по времето, в което искаха да правят, да реализират третия си мандат. Това е, всъщност, да, много важно да се отбележи, защото ИТАНА бяха, така да се каже, бомбата в досегашни парламенти. С поведението си, аз не казвам, че те са виновници за разпадането на четворната коалиция, например. Това беше взаимна отговорност. Но те вкараха едно друго поведение в парламент. Много по-остро, много сатирично, много иронично. Наистина, като сценаристи, някои от тях са много, много хубави, не толкова цветисти фрази използват. Но това беше дръпнато назад и смекчено и силно се надявам да останат в тази позиция. И беше хубава индикация, че го виждаме именно от ИТАНА. Да седнат на масата, да говорят човешки, независимо, че се разминават доста и да намерят някакви общи неща. Но сега това не привлича хора, привличат къвгите и компроматите. Докато казвате това, си мисля, може ли някой от партиите или формациите да бъде като медиатор, т.е. да се яви като обединител за останалите, за да може да видим правителство в 51-ят парламент? Или не е възможно това? На базата на всичко, което сме видяли досега и кампанията. Медиатор няма как да бъде един медиатор. Тук трябва всеобщо смекчаване на еготата. И тук има много лидерски проблеми вътрешни, които трябва да се изяснят в партиите, за да стане ясно кой с кого говори.
Защото не е много ясно кой води коя политическа сила. Те виждате, че лидерите не искат да седнат на една маса, изпращат се екипи. Виждате от ГЕРБ, изпраща се един екип да преговаря с друг екип от друга страна, когато вече имаме преговори при за кабинет. ГЕРБ, тотално смятам, че екипа, който той праща, дамския гамбит, е някои, те са хора, които абсолютно отговарят на това, което Борисов вижда. И те пренасят неговата гледна точка там. Те са чисти негови представители, тъй че това не е проблема. Въпросът е какво ще се случи в ДПС. Това е големия въпрос. И той е много голям. И от сутрин до вечер чуваме теории, но няма как да отговорим на него. Очевидно, че господин Певски се отказа от своето ново начало и иска да превзема ДПС. Как ще завърши това, ще определи според мен следващия парламент и ще определи до голяма степен и поведението на ГЕРБ. Не казвам бъдещето на ГЕРБ. Те са самостоятелни, но са много обвързани поведенчески с ДПС. Да видим и какво ще се случи в лявото пространство. Дали ще има широко ляво обединение и това доколко може да донесе успех на БСП. Имаме такива заявки, виждаме доста, това трябва да се каже, доста активност и подобщение на младежкото крило на БСП и така с формацията на левите формации, които са под 4% и в момента и на Бузлуджа, така имаше доста декларации и така нататък. Има някаква опит за консолидация на лявото пространство. Това е хубаво, за да може да се внесе някакъв баланс, нали, между лявото и дясното, защото нямаме адекватно съответно представителство на лявото в народното. Поизгуби се лявото с тези резултати на изборите. Но според мен остава един голям въпрос. Нали, това, което си говорим и за промени, евентуални промени в Конституцията и така нататък, да не бъркаме оперативните с стратегическите задачи, защото това е стратегическа задача, която ни осигурява как ще функционираме и оттам насетне. Но имам в оперативен план бюджет за 25-та, имам в оперативен план за възстановяване, който се тръби и си говорим за него 21-та година. И политическите партии, и необходимостта от медиатор тук вече, защото да не се изтъкне по грешен начин за това, че защитавам стария вариант на промени на Конституцията по отношение на служебния кабинет. Президента Радев тук би трябвало да се намеси и в ролята си на медиатор, но тук трябва да му се каже, че той също има много сериозен пръст за политическата криза, защото той не е президента, който би могъл да влезе в ролята си на регулатор, би могъл да бъде медиатор, това, което сме виждали назад в годините с различните президенти. Този президент определено следва своята собствена политическа логика и тотално отхвърля, според мен, разбирането на президента в парламентарната република. Може ли той република? Да има пръст сега в решенията или в избора на госпожа Кожарева за запазването или смяната на някои от министрите? Смятате ли, че може да има? Защото се заговори и за това, че президента може да се намесва. Румен Радев, според мен, няма вече участие в това, кой е в служебния кабинет. Но действително има роля в цялото нещо, но тя някак си за мене започва от площада и започва от това, което той ни доведе до тук, този протест, който всъщност беше много хубав и беше с добра воля на много хора и имаше протест с неговия юмрук ли? За него ли си говорим? За него говоря, имам предвид, че в този смисъл той тогава влезе някак си на политическия терен и от тогава започна да бъде припознаван като враг от едни, от други като съюзник. И той се опитваше, според мен, да задържи позицията на президент и държавен глава, която е на отдалеченост равна от всички. Но това е невъзможно, когато едните наръкат национален предател, които ти си създал по някакъв начин, правейки служебни министри. Визирам Кирил Петков и Асен Василев. Но не виждам никаква роля тук на президента в този служебен кабинет. Това е госпожа Кожарева. Ще видим кого ще избере тя, но пак мисля, че се преувеличава политическата роля. Обикновено преди всеки избори си говорим за това какво може да обедини партиите, какви приоритети могат да ги обединят. Преди малко и с вас загатнахме в разговора, но доколко се различават приоритетите на хората, т.е. важните за хората теми, проблеми и това, което политиците поставят на преден план. Защото тук в студиото си говорим ежедневно за липсата на кадри в медицината, т.е. липсата на медицински сестри. Вчера говорихме за липсата на аптеки в голяма част от малките населени места. Все проблеми, с които хората се сблъскват, а сякаш тези проблеми не се забелязват от политиците. Сега поправете ме, ако греша.
Ние приехме ни промени в закона за предучилищното и училищното образование. Нали, това... За пропагандата. За пропагандата. Мислята ми, това е най-големият проблем. Пропагандата в училище, да. Това е най-големият проблем, разбирате ли, на образователната система. За нетрадиционната сексуална ориентация. Да, за това никой не говори за това учениците как са включени в процеса на вземане на решения. Никой не говори за качеството. Никой не говори за учебните програми. Това, което назад в годините и синдикати, и учители повдигат, и организацията на директорите повдигат като теми. Да не забравяме, че се отпуснаха едни милиони за заплатите на така на хората в висшето образование. Дали това по някакъв начин е някаква правилна стъпка? Разбира се. Имаше и между другото промени, с които се увеличава заплатата на медицинските сестри, на санитарите, на акушерките, извинявам се. Но това всички, ти го правиш предизборно, вътре говоря в парламента. Колкото за пропагандата, аз разбирам, че то може да изглежда така, но всъщност странното е, че това е тема на обществото. И обществото го разглежда като проблем. И то се разви особено като тема в последния месец заради Олимпиадата, която тук по някаква причина засенчи всичко друго. Точно пожарите, аптеките и реалните нужди. Но това излезе като проблем. Те реагираха и внезапно се намери мнозинство в парламента по този въпрос, който е много пипкав, много тежък. Много набързо. Много набързо, да. За един ден, точно защото е набързо и така може да стане. Иначе щеш да стане скандал, щеш да има реакции от суматине, ПО-та, организации, активисти и така нататък. Защото този законопроект наистина е стъпка назад от европейската линия. Европейската линия безспорно е в другата посока, на приемственост и така нататък. Но тук идва големия въпрос, на който мисля, че българите имат еднозначно мнение, и то е дали сексуалното образование като цяло има място в училищата, и отговора е не. И като гледам реакцията на този законопроект, освен от хората, които искат да се говори за различните, е добре, че няма да занимават децата с това. Това е реакцията. Аз за това ви питам до каква степен темите на обществото съвпадат с темите на политиците и това, което ще чуват хората в тази политическа кампания. Каква ще бъде кампанията, от какво ще бъде белязана според вас? За мен това, което се случи с това прибързано приемане на закона, дайте да си го кажем откровено, в много сериозно противоречие с процедурата, приемане на първо и второ, без обществено обсъждане, без консултации и така нататък, което според мен ние приемаме просто едно законодателство там да го има. Не мислим стратегически за това как създаваме конфликти допълнително в обществото и без това, че имаме доста повече. И според мен това, което се появява на дневен ред, е въпроса по какъв начин да се поставят важните теми за страната. Защото говорим и вчера имаше в Народното събрание кръгла маса за демографската политика. Говорят се някакви неща, съответно за политики, как да задържаме младите хора и така нататък. Ама мерки ни трябват. И трябва мерки и политики. Ама за да стане това нещо, не може администрацията, както се казва, да идва всеки кабинет да прави поголовни промени в администрацията, защото, и това е малко и в академичен план, ние нямаме проблем с властта. Имаме проблем с управлението и това как се случва в оперативен план. Защото няма хора, които да разбират от това. И се появяват министри, които те базово нямат разбиране за това какво е стратегия, какво е план и какво трябва да правят съответно програмите, които имат в това министерство. И защото всеки се появява на сцената и казва, това, което е направено от предишния, аз няма да го правя. А в крайна сметка тези стратегии, които са приети за конкретен период от време, те трябва да се изпълняват. Тоест някакви промени на парче, които се случват. Един започва, друг не довършва и накрая нямаме. И другото, което е, че дори вчера това беше повдигнато и в Народното събрание на тази кръгла маса, че се приемат N на брой стратегии, но и Народното събрание не може да задължи министрите да ги изпълняват. Което за мен е много голям разговор и проблем в тази посока. На финала на разговора сме по една прогноза от вас. По-ниска избирателна активност или ще повишим избирателната активност на тези избори, или всичко зависи от политиците, от кампанията, от посланията, от реториката, която ще чуем по време на тази политическа кампания? Ови, не всичко зависи от това, което ще чуем като послания. Надявам се да няма компромати и записи този път и да се говори за това какво ще се свърши и с кого ще се работи и после тези обещания да се спазят. Очаквам, че избирателната активност няма от какво да порасне. Опасността е единствено да спада. Надявам се да остане същата. Това ще е успехът. Остане същата, да не падаме надолу и хората да имат някаква вяра в процеса.
последното, което искам да кажа, е, че тези избори са различни и следващото народно събрание ще бъде различно. Тук имаме преломен момент в няколко партии и това не са просто ДПС, БСП и разпада на величие и новото малко, което евентуално ще влезе. Това е и ППДБ. Тук царят много големи промени. В какъв аспект ППДБ? В аспекта няма го Христо Иванов, не е ясно кой стои отгоре, не е ясно имат ли обща политика, те абсолютно различни неща говорят в последно време. Раданка не вчера призова да държат заедно, което е нещо, което значи, че вътре има лек разрив. Той е тих. Не чуваме за него, защото има много други скандали, за които се говори, а и те не искат. Все пак не е сега момента за раздяла. Ще се явят заедно, но очаквам, че и там не е лесно в момента. И такът най-различни процеси. Господин Радев, и от вас. Аз бих казал, че е хубаво да опровергаем, нали, така, народната мъдрост, че така, политическото участие е някакси недобро. И явяването на избори, това да отидем да гласуваме, че някак си да не се занимаваме с глупости, малко се оказва, че е много важно това нашия глас отговорността да е наша като граждани. Защото виждаме, че се появяват разни политически субекти, които и социологията не ги хвана. Сега имаше една-две агенции, които ги хванаха, но това е въпросно, че в този нисък процент на избирателна активност, нашия глас определено има значение, така че имаме N на брой политически партии, така че хората да си изберат техния политически представител. Ами да видим, ще разберем на 20 октомври каква ще бъде избирателната активност. Благодаря ви много за този разговор.